Усещам, че нещо ми е празно, нещо ми е скучно, нещо ми липсва. Липсва им нещо. На хората им липсват хиляди неща. Но те си мислят, че с пари мога да купя хиляди неща. Да, може да ги купиш, но тази празнота може да продължава да, защото се чувстват, нали, вътрешно, с вътрешен дефицит, нещо са празни, винаги нещо им липсва. Има хора, на които винаги нещо им липсва, но това не са предмети. Те имат прекалено много материални придобивки, но продължава нещо да липсва. Както гардероб на някоя жена, тя има 108 чифта обувки, обаче утре си е набелязала още един чифт, явно много и липсват обувки. Тя купува обувки, които не носи. Каква е тая празнота? Има хора с един чифт обувки, са щастливи и си ги носят. И си карат и не му липсват обувки, защото си има на краката обувки. В крайна сметка един човек може да носи един чифт обувки. Празнотата е начин на мислене и дефицит в разбирането някой път. И опита, ако е духовна празнота, чувствам, че ми липсва, тази духовна празнота няма шанс да се запълни с материални предмети. Това е провалена кауза. Липсата на обич отваря тази празнота. Липсата на обич е неизказания провал в човешките взаимоотношения.